хората. Да. Стойчев, първо честит повторно завръщане на треньорския пост в Нефтохимик. Благодаря. Стартира подготовката за новия сезон 2011-2012. Накратко, ако може да ни разясните новите момчета, на пробли са имали някой с подписан договор относно контроли, колко са договорени за сега лагери? Значи, започваме подготвителен етап. Аз съм го разделил на 4 етапа. Първият етап е от започването от днес до 6 ще бъдем в Бургас, ще тренираме до Разово, след което ще отидем на лагер на Мерланка в Бане в Тополакторино, там ще бъдем до 13, където на 12 и 13 ще играем 2 контролни матча. След това се прибираме, това е вече третия етап в подготовката, се прибираме в Бургас. Тук ще си водим подготовката. Мисля, че в седмицата, която сме тук, може би има 2 контролни матча. От 21 заминаваме на лагер в Трявна до 29, където там ще изиграем още 4 контролни матча, след което на 30 се прибираме в Бургас и се готвиме до матча с Несебър тук в Бургас. Споменахте матча с Несебър, вчера бе изтеглена програмата за първия кръг. Нефтохимик се падна да играе с отбор, който на книга до вчера му се води старши треньор, ако не се лъжа. Плюс или по-скоро нощ стрета за това за Нефтохимик? Според мен това се явява като дерби. Знаете, значи мачовете ни с Несебър, мачовете ни с Поморие ще бъдат като дербета, така че аз не подценявам отбора на Несебър. Значи там, колкото и футболисти да ме напуснаха, аз мисля, че те, с които са останали, не мога да ги подценявам, защото не знам качествата почти на всички. Аз съм бил там 6 месеца, бях тренер. Така че не го подценявам този матч, ще ни бъде много трудно. Но да се надяваме да успеем да го спечелим. Целите пред новия сезон какви са? Значи целите от собствениците е да се направи един така добър отбор. Не се афишира задължително първо или второ място, но аз съм такъв човек, че ако се даде шанс, сигурно няма да го пропусна. Много нови момчета има на първата тренировка на отбора. Ако може накратко да ни кажете имената. Естествено, ако се запознат с теб, аз съм запознат, защото аз съм ги селекционирал тези футболисти. Значи, мога да ви кажа, че привлякахме 2 централни защитници. Един е Тодор Тодоров от Берой Стара Загора на 27 години. Другия е Тошко Стоев, наш юноша, младежки национал, 22 годишен. Другия е крайен защитник Николай Костов, също наш футболист на Нефтохимик, 25 годишен. В средата на терена привлякахме Гошо Колаянов, наш футболист, Слави Костенски, може би го знаете, футболист, който се притежаваше също тук в Бургас. Той е на 30 години, той фактически е най-опитният. Петю Колев, нападател. Цецо Матев, той може да играе нападател, може да играе и като офанзивен халф, в ляво и в дясно. Той го привличаме от любимец, от Хасково се момчето, 25 годишен. Чакаме понеделник, дал ме дума Стойко Сакалев и до там вече селекцията е приключена. Тук има едно момче, което е на проби, така че Строже, там са го привлекли. Това значи всички, които ги казахте, са играчи, които ще останат в отбора? Ще останат, да, сигурно ще останат. Защото тези футболисти, аз ги знам и знам качеството. Почти на повечето от тях. Изгубил съм, може би, за 1 година някой за развитието, но горе-долу ги знам качеството от тези футболисти. По принцип, за да се направя, знам много добре нашата Б група, какви отбори има и с какви футболисти разполагат, така че ние трябва да имаме и опитни футболисти, защото в дадени ситуации трябва да се наложи и опитни футболисти да решават мачовете. Кои очаквате да са основните съперници на Нефтохимик за, така да се каже, за призовите места в Б група? По имена е ясно, нали? Етър, Спартак, Варна, Ботев.
Значи около 6 отбора имат така амбициите да атакуват първите места. Не мога да кажа точно кои отбори, значи Ботев, Пловдив се опитват там и искат, имат голямо желание да пробият и да влязат, ако направят организация и всичко, което е точно при тях, директно да влязат в А група. Спартак Варна не ми се вярва да тръгват да атакуват. Но аз пак ви казвам, Сливен също така разговорите, където съм едно. Но аз пак ви казвам, че значи, в тази нашата Б група, където е всеки отбор може да бие всеки. Така че каквито и селекции да правят, каквото. Значи единственият отбор в нашата Б група, където бяхме миналата година, Лудогорец така имаха качествен отбор, Спартак Пловдив и до там. Това са двата отбора, където бяха що горе по-качествени. И те Лудогорец казаха, въпреки че имаха проблеми Лудогорец. И навънка не можеха да бият и равни мачове, и загуби допускаха. Така че на всеки отбор ще му бъде трудно, независимо с кой играе. Програмата на отбора, гостуване в Несебър дерби, както казахте, след това приемаме Спартак Варна. След това приемаме Етър. Етър, да, прощавайте, в Добрич. Четвърти кръг Спартак Варна, доста така стегната за мен е от имена. Дали ще играем първия мач с Ботев или петия мач с Ботев, без проблем, няма проблем за това нещо. Така че тя програмата е програма, дали ще играем първи мач или пети или десети, ние ще трябва да го изиграем, да ги изиграем тези всички мачове. Значи колкото се може, ако може повече точки да спечелим, докато дойдат тези мачове, където се казва дерби на Ботев, ще бъде добре дошло. Относно контролите, които ще изиграе Нефтохимик, с кой ще започнем? Ами ние ще започнем с по-слаби отбори, с Мастър, с Созопол ще започнем и след това ще играем с Сливен контрола, ще играем с Миньор Перник контрола, ще играем с Видима Раковски контрола, мисля, че имаме контрола и с Етър. Това са по-ще линии контролите. Значи сериозна подготовка с сериозни отбори. Това се иска вече. Трябва да се играе с отбори от тази група, аз така искам. Иначе какво да играем с тези няма смисъл. Абсолютно. Не да видят, да се добие самочувствие отбора. Да видят, че другите отбори не са нещо повече от нас. А това се прави, като се правят контролните матчи с по-силни съперници, за да могат да се успокоят и те и да излизаме и да мачкаме навсякъде. Това е. Нещо имате ли друго, защото много закъсняхме. Финално, това е. Добре.